Здравейте, приятели! След дълга пауза и отсъствие ние сме отново тук. Подготвени сме да отразяваме и разкажем вашите истории, празненства и събития. Разполагаме с професионална техника с 4K резолюция за фото и видео заснемане, както и канали в социалните мрежи. Абонирайте се за канала ни в YouTube и споделяйте с приятели. Очаквайте голямата изненада. На 30 март, събота, от 14 часа немско време, от този профил, наживо ще бъде изтеглено името на един печеливш от вас. Наградата ще бъде безплатно за снимане на ваше увеселение, в това число и на сватба. Последвайте ни в социалните мрежи и YouTube. За онези от вас, които не знаят как да се абонират, предлагаме инструкции във видеото. Успех!